Ето ги полицаите. Човека свири тук на улиците. По никакъв начин не нарушавам закона. Аз по никакъв начин. Това е репресивен апарат. Защо? Защото свиря. И искат да ми сложат белезници. Нито и срам. Няма да ми сложат белезници. Няма. Това ще го пратя в София, няма, в полиция. Няма да ми слагат и белезници. Няма да ми слагат. Оставете човека, бе. Ей! Какво правите, бе? Какво правите, бе? Полицаи сте вие! Какво правите ви, бе? Ето е откраднал нито нищо. Какво има? Защо го заключавате, бе? Не си представя документите за самоличност. Защо си го... Защо? Какво е документите за самоличност? Ви когото трябва да хранете хора ви, бе? Това са български полицаи. Репресии правите тук. Това видео ще ви го пратя в полицията. Нещастници.